Ето тук се намира Кулинар Airport Center, офисната и складовата част, която отдаваме под найем. Има място за служители. Паркоместа, ето го входа на един офисен корпус. Така, влизаме надясно стълбището. На втория етаж са офисите, които продаваме. Тук има санитарни възли. Там в дъното, дясната врата също има санитарен възел. И това е офисната част, която предлагаме. Изложение юг, пожарно безопасно. Нощно охранявам склад, Кулинар Airport Center и складова база с офисна част. Разделен в 4 отделения. Това тук е заключено, ще се изнасят наемателите. Така, първа зала конферентна, втора зала конферентна с еднакви размери. Междинен коридор. Около нас са FedEx, DHL. Тук още една зала наполовина преградена. Ето втората е част от залата, централна климатизация. И така, това е общо взето. Квадратура и други подробности изпращам текстово под видеото.